Това е най-бързо разрастващият се спешен център в Австралия. Животът на едни е заложен на карта. Други просто имат нужда от помощ. Карай, сякаш дяволът те гони. Парамедици. 80 000 пациенти годишно. 5000 случаи за травматология. 400 лекари и сестри. Едно спешно отделение. Спешна помощ. На планетата живеят над 7 милиарда души. Всички ние имаме едно общо нещо – телата ни. Но как работи то и как да се грижим за него? Попитай лекаря. Докато растях, имахме кокошки, кучета, котки, крава, дори пингвин. Как да не стана ветеринар? Доктор Крис Браун, ветеринарят от Бондай Бич. Най-накрая ще се сбогувам с всичко, което ме прави неуверена. Божичко! Направено в рая. По Котхелт ТВ.